Shawty, I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Казвам се Иванка и съм от България, от град Добрич. Разбрах за вашата болница от интернет, от много клипчета, които гледах. Разучих изобщо процедурата как е и обадих се, връзката стана много бързо. Самата организация ме изненада, беше много професионално, дойдоха ме, вземаха от Чорло, настаниха ме в болницата. Доволна съм много от координатора, преводача, който знае перфектно български. Не чувствах никакво неудобство, разяснена ми беше цялата процедура. Доволна съм от професионализма на всички, които работят в болницата. Изненадана съм от обноски, отношения към пациента, поведение, от работата на всички, на целия колектив, лекари, сестри, санитари. Просто съм страшно очарована. Това нещо не го виждам в България, за разлика от Турция. И съм изненадана и бих препоръчала всички, които искат да се направят такава бариатрична операция, да не се страхуват. Няма нищо страшно. Чувствам се перфектно. Още на втория част от операцията станах и се чувствам превъзходно. Съжалявам, че не съм го направила по-рано.